Аз съм Антония Атанасова и съм ръководител на учебна дейност и координатор на преподавателският екип в Софтуерният университет. Също така съм и технологичен тренер тук от около година. Занимавам се с фриланс разработка и web development от 2 години и ще бъда лектор на курса JavaScript for Frontend. Курсът е подходящ за напълно начинаещи и започва с базово запознаване и разглеждане на JavaScript като език за програмиране. Веднага след това ще се потопим в работата с браузър и ще разберем какво е Document Object Model. Третото нещо, което ще научим в рамките на курса, всъщност е Ajax и защо това е мечтата на всеки един девелопър. Ще видим как можем да изпращаме и обработваме данни до един web сервер. И накрая ще завършим с запознаване с Bootstrap, една от най-популярните фронтенд библиотеки, и ще видим как можем да накараме нещата да изглеждат една идея по-добре визуално. Курсът JavaScript for Frontend е подходящ за хора с базови умения по програмиране, а също така и за хора, които са работили с HTML и CSS като технологии и искат да направят нещата една идея по-функционални с JavaScript. Ако искате да се потопите във фронтенд света, очаквам ви на курса JavaScript for Frontend.